Я снима камера. По Кеф ТВ. По Хобит ТВ. Не, по Кеф ТВ. Хобит ТВ. Прибареков. Снимай, слизай, чакай да долу. Дет се изметна отвън. Това е избойката, нали? С голямата той. Бай. Бареков, той не го даде. Нищото. Го убиваме. Каза. Утре ще му убия. Ще осъмна. Дали ще изкарам тая. 4 години. Пазете изната и дете. Не мога. Виждаш, 4 години Бойко Борисов не слизаше от тази неговата телевизия и сега изведнъж се обърна срещу него. Политиката е забранена днеска. Парламент ли? Не говорим за политика. Вие тази спайте, ако бях извикал тук Симо... Това, знаеш кой интересно ще е? Пале, вектората е заминал. Ама и близнака извикай. А пак аз тръгвам пиша. Ще да покажеш тук камерите Ако как се Симо, режат. аз дето отида Симо, без мене, аз им казах оня ден. Отиваме близнака Симо, ако дойде, аз няма да дойда. Ама тук ще да ви А обясни пък на мене, всичко. явно и аз не трябваше да присъствам, защото никой не се е обадил от тук да присъстваше. Добре, ти не знаеш ли? Не знаех. Кой ти взе Аз мисля, че парите? знаеш. За къде? Ама аз научих тайно. За тук ли бе? Да. Защото го няма. Защото няма бе. Няма да ти не идваш често. Вчера нали додах бе? Верно ти беше. Не са прави най-ощипана момайите сега. Кога си го взел преди? Върна го от пътя. Красно! Така му ти мене няма ли ма включиш бе? Но нямам пари, аз сега да взема. Не ме видя, че Аз не те видях. Как си? забрави сме, забрави. Не, ние ходим да купуваме. Сме се разминали ли? Не, ви, ама аз казах, че дойде аз емеш по-трудно. Готова чаши. Дай от това чашата. Кои кажеш, не знам сега. Камене, къде си? Стъклени за ракията. Ай, камене. Шталчето. Малко се почувствах обиден. То е суровото. Как ще е сурово, бе? Аре, яшве. Я да видим как ядеш. Плъх. Там ли беше? Тяжелее. Председател на изпълнителна агенция. Яш, не е като хората. Викам, значи е Никой е безсолно. Няма сол. И що няма бе? Не знам някой не е сол. Петя, на здраве. не здраве, ма чакам си Някой работа. да Е, оператора на... Не, да не иска някой. Да, за на здраве. За оператора. Дай, Някой за здраве за Е, той оператора. как да го разделим бе? 4. Не. А яшве, Петю, яшве. Аре, яшве. А яшве. Не, защото аз 5 ядах. кила свински паржоли жабиш. Ма тя е салата я разаха с тосно, дето драха джабата. Чак колко ще виж. Чат, там. Миро, твоето шиенце пълно ли е? Да. Добре. Добре, и аз имам едно там, то. Чакай, вземай. Има едно в ходилника. Има едно в колата. Как се прави, че ядеш жаба? А той пиле... Да не го изпити без мене. Не, пуснахме едно в кладеника. Не са пуснат две. Сега си ме снимай от мене. Оха. Снимай пиян. Не, местна. Два дата е днеска. Джаба местна. 18. 18. Дата 18. Виж Берта иде джаба. Не дай кокочета. Остри са, фърли ги на покрива. Не знам, какво смисъл. Сърта, не смисъл. Не па смисъл. Аз е тук си седа най-хубаво. Петьо, те смати снимки, снима снимки, на тъй и на тъй има да фотка. На снимки си пъни. Ти се не Чучумитко, Няма. нищо не правиш. Аз обикновено след тук от тази страна сядам. Значи, до сега колко път съм седял, Кой ще вика, стане... да го викаме, той ще бъде завтра ще. Ние местните трябва да сме по-навътре, защото геометрата да могат да шетат. Ето, изкарал съм столови лукс. Днеска празник, изкарал съм столови лукс. Какво стана, бе? 1, 2, 3. Чакай, бе, тази се взехме за пресима. Днеска 9 май ли правиме? Папаръци, кой ще ги правим, бе? Що не вземи, бе? Папаръци има там запечени. Чакай, А тук има необелени. Той Миро отговаря за пъпа. Не обелени. Не обелям. Обед мина, айде. Къде са? Има обелени, ма как ще ги правим? О!
изсипи тази вода и ги доноси после пак. Добре. Само изсипи водата. Добре. Пикантираната малко и да ги мятат тук. Какво да ги прави? Олио. Малко олио да лепи. Дай ще... Да снима човек. Колега от BTV, снимаш ли? Чак съм ангажиран тук. Той е 7 TV. Стойте! Аз съм от Драгана Осад. На Ибрика Бариков телевизията. Дали? Кажете едно интервю. Спа ли си? Аз да, Празначе. аз май не... А вие са сред техници тук, няма ли там? Аз тук ще пия как? Как бе, всички да се събереме там. Тук е, там, да, може да се време. Я двамата стоят. Дълъг, дай го тук от при Стефан. Чакай, Фулта и той. Стойте е дълъг, не мърда е. А, що отърва път пъдъците, бе? Дай път въз тук. Връщам. Върни път Я, бъдъка. скей тук двамата. Хубавци сте на батите. Дай салатата на сима. Мамин Господин обавят. Господинов, камо е ти? Това да снимате. Кажете Господинов. Снимай някой. Петю, нямало кой да яде жаби. Чакаме тебе. Къде снимаш тя? Аз не съм апарат, от той. Мокри ми ръцете, няма как да Сега е навътре. Чуко. Усмивка! Леко го притискаш мек спусък, като излезе зелена точка прави тък и донатискаш. Не, донатискаш. Здравей. И повече няма на къде. Каза ли ще трябва? То да не е на клипа. Не бе. Кири, едната работа снима, другата работа. Каза ли ще трябва? Да. Ако не е казала, сваля от тук. Аз имам в бунгал. Не, боца малко, ама колкото за такова. Нямаш. Ске! Къде отиваш? Аз съм се навел. Драгана Осад, може ли солта и пикантината оттам? А дъщеря ми? И олив. Не, аз съм не знаеш, мислиш, че камен го е такова. Той жена ми, виж дъщеря ми. Аз коя строена ума стана? Той племеницата и той племенника. Кумшика има ли? Някой кумшика има ли излишна? Викам, изведнъж снимай мъже, изведнъж се появиха жени. Еш, ко момиче, бе. И го разбъркай с... Щерката. Щерката, я да им жена, че коя да знаем. Някъде да я срещнем, да не направим скандал. Не стане Ще дойде при жарница някой път. Те жените, който иска жарници. Да вземем да ги на пръчици. Виж майстора. Миро, познай как ще фана риби с тези шета. Като се останат тук, че да спа, правя пол от метър и половина с накопление на царе и ги пускам тук на такива. Аз ще напиша така става, което за Мирото ще го умори. Направо защото от тебе го гледам. Не, да, това е ходник и непребиване. Чакай да видиш. Трябва още един, освен камери чепа. Къде сте на тия дета? Снима ли шмата, не снима ли? Първото нещо, което съм построил. Къде я пусня? Да я пускам, тук да я пускам. Първа част на дружинка Близнаци. Аз стои картина при дългия ще сложа тази картина. Я дай видя. Главен собственик Иван Курбана. Дете го... Да, в патрондажа. Боря, къде е дългия? Чай да дойде. Не, базика. Тя председател го няма. Базикам се, не знам дали моя патрон е председател. Това е, защото и пълен, мой беше празен. Да, така е. Аз един път да купих само. Няма да... Който е? Дета снимак тук е... Станислав, сорно поканихте. Нали, тук ги правим. Дали тя пратих на снимка? Произволно бе. Ние ще да събираме в една събота. Викам, ай съберем да хапнем да пилим, че го не дай ми се разбари. Хубава Николай беше там, вика, аз съм на работа, защото ще гласуват, пък аз съм полицай. И кай ай другата седмица. Аз съм полицай. Алчен за пари заради 350 лева отгоре. И тъй стана, не беше? Знаеш какво стана? Ние някой планувано. Тая таксация е планувана много отдавна, обаче датата не беше определена. И аз казах на 11. Който иска да гласува и биги в майката ни на 11. Обаче нито тук аз съм на работа. И тук ще ни бъдат майките. Ей, мръсна живот. Господин оператор, може да прекратите тази дейност и да заповядате на масата.
Дали си чуш къде са? Там ще там. Камене, я ти си казвам, мога да стана да обслужвам хората. Как се казваш космата да се... Обаче... Много сме за По-старателно обръщайте пък. Вие се обяснява. Какво ти? Далеч време също бракуване. 20 дърски се идват, както си искаш. Като махни чинето, да. Как искаш? Не, ще бе. Аз почвам дърска на небо, колкото да е. Ама, питай Камен как мирише. Я не отдалеч. Просто так. Мържеш има да ходя сега, що е много. Макар че са хитро, Всичко ми е законно. че особено към 50. Да,